Мило? Еди, че се, къде тръгна? Долу се освободи парко място и аз отивам да спя. Ама, ние нямаме кола? Да, след една година може да имаме, а това е веднъж живота възможност. Айде. Извинявай, че така те спирам веднага, още не се прибрал. Тъмън се върна от командировка, обаче трябва да ти кажа, твоето парко място беше съседа от първия етаж. 5 нощи подред спира на него. Напред, назад. Единия път спира напред, пък назад, пък после дрифти вътре. А с нощи си докара и приятел. 2 мини купера вкараха. Направо му разкършиха границите. Съжалявам. Аз само гледах. Хайде най-после да заведеш някое романтично, екзотично, такова скъпо място. Добре, хайде.